позиция. Липсата на опит и явно си каза думата. Пети, шести, седми вече в колоната. Все по-назад изостава Ренато Клио. А начало Георги Пейчев. Той каза, той проспа за София преди седмица и след това се наложи да наваксва изоставане от 9-10 позиция, да се поздрави с победата в крайна сметка. Този път не допусна същата грешка, стартира перфектно и вече има сериозен аванс пред втория в колоната.